И първо да започнем от там какво представлява проект и какви са целите представени първо пред вас и като цяло какви са очакванията. Ами, може би е интересно да започне по-отдалече. Ние сме партньор в проекта Американски университет, по-конкретно отдел Центъра за европейски програми. И нашата идея е да правим връзката между образованието и бизнес. И конкретно този проект подпомага на хората, ангажирани в текстилната промишленост, да се реализират на пазара на труда. Като ние правиме серия от обучения, информационни центрове, кариерни центрове ще бъдат организирани като последващи дейности, с което подпомагаме на хората да се реализират и по-конкретно ангажираните в текстилната промишленост. Това са най-общо целите. Да подобриме качеството на работната сила, конкретно ангажирана в тази промишленост, и да създадем нови възможности на хората да се реализират. Обединяваме усилия партньори от двете гранични страни България и Гърция и подпомагаме на така наречените гранични работници, които част от тях живеят в една страна, работят в друга, ангажирани в тази промишленост, да се реализират от двете страни на границата. Конкретно модната индустрия от двете страни на границата, какво е състоянието в момента? Тук виждам, че има и, разбира се, освен обикновените жени и мъже, които работят в текстила, има и хора, които са менеджери, така да се каже, определят модни тенденции, най-общо казано, но какво е състоянието в момента от двете страни на границата? В момента тече семинар, на който се представя точно състоянието на този сектор и това е една от причините този проект да се случи. До 2005 година Солун е бил център на текстилната промишленост, но все повече компании се местят от Солун към България, което дава възможност на хора да се реализират в този сектор. Затова и решихме да унифицираме изискванията от двете страни на границата и да има достъп до една и съща информация, както за заетите в индустрията в България, така и за заетите в индустрията в Гърция. Предоставяме едни и същи обучителни материали на хора, работещи от двете страни на границата и се надяваме менеджерите от двете страни да имат единно разбиране за модата текстила и да има възможности да се реализират еднакво. Горе-долу един менеджер, какво образование трябва да има, каква подготвеност трябва да има, за да се впусне, така да се каже, в дебрите на модната индустрия? За тези, които ние ще обучиме, защото ние ще разработим обучително съдържание, няма изискване какво да е началната фаза на подготовка образователна на хората. Това, което ние правиме е, че на база проучвания учебното съдържание тепърва ще се дизайнне, ще се конструира, за да даде необходимата на база идентифицираните нужди информация. Не мога все още да кажа какви ще бъдат тези познания, които ще се споделят, но идеята е хората, ангажирани менеджери на високо и ниско ниво, да имат достъп до тези познания, след това да разпространят информацията в своите компании от най-високите до най-ниските кадри, за да наистина се повиши нивото на образование, но с каква точно информация все още не знаем. Това е предмет на проучване. Каква е конкурентоспособността на българина конкретно към гръцкия пазар в момента и конкретно в модната индустрия? Това също е предмет на проучване. Така или иначе изследваме доколко тази индустрия би могла да се подпомогне допълнително, както реализацията на хората в бранша, така и мобилността, предвижването, съответно да има повече продукция, да бъде по-добре реализирана според конкретната целева група. В момента сме в начална фаза на проекта, ще бъде интересно да споделим и резултатите. Всичко предстои. Казахте резултати, разбира се, трябва да има и очаквания. Какви са очакванията? Очакванията са наистина да направим една хубава програма, която да е конкретно практически приложима. Не искаме да бъде проект, който да използва едни пари без резултат. Искаме да има на един сектор по-добре развит, ако може, с помощта на нашия проект. Това, което е иновативното в проекта, това са хелпдескове или така наречените информационни центрове, които ние ще разработим, където всеки заинтересован ще може да получи конкретно информация на свой конкретен проблем. Става въпрос на работник в тази промишленост. Ще му бъде дадена консултация, ще може да реши казус, ще има хора, които онлайн или на място да се занимаят с неговия проблем. Надяваме се, че ще предоставим конкретни решения на конкретни проблеми.
И последно, тези хелп-дескове, къде ще ги разположите, така да се каже? Те ще бъдат пръснати в граничния регион, както в България, така и в Гърция. Ще има в Солун, Драма, в Благоевград ще има хелп-деск, информационен център. Така че се надяваме, че ще покрием по-голяма част от региона, който е целеви за проект. Нашите зрители как могат да се свържат с вас? Значи, разработваме в момента вебсайт, който е skillsinfashion.eu. Много скоро той ще функционира. Цялата информация от резултатите от проучванията и възможностите ще бъде споделена там. Ще има консултанти, които ще са на линия да помагат, но всичко ще бъде публично на въпросния вебсайт. Там също са и вебсайтовете на партньори.